za nas te kura jest ty. Piga, piga, pizza, jaki te żywy. Piga, piga, za zyskę rastawanie. Piga, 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 piga. А при теб какво ново се случва? Ами, като цяло занимавам се с това, с което се занимавам последните 10 години. Аз правя реге денсхол музика. Нещо, което в България е малко ново като цяло, защото хората, нали, има много фенове на тая реге култура и като цяло, но в повечето случаи нещата се ограничават до няколко MP3, които са се чули от нета и нещо такова в България няма създадена сцена с изпълнители, с продуценти. Един вид блъскаме и сами си правим. Всичко сами си правим. Инструментарите, имаме си наше студио, записваме си нещата, продължавам да бачкам. Е, сега скоро мисля да пусна един микстейп, който ще се казва Black My Story. И в него ще има песни, които са записани последните 10 години. Защото вече станаха 12 години годишно, откакто аз се занимавам с музика, той 15 години, още откакто бяхме малки рапърчета, тинейджери, и продължаваме да блъскаме и ще го пусна за свободен даунлоуд. Хората могат да го намерят в свимо линкове във Facebook, MySpace, 359hiphop.com и могат да си го дръпнат, защото ни го правим за пари ни. Тук, да, точно това ще тук няма да забогатеем и може би, защото с музиката, която аз правя на английски, ако бях роден за Токияна, може би сега щях да карам Бентли да имам златни зъби като Лил Уейн, но за радост или за нещастие сме родени в България. Нещата тук са такива, че пари от музика не може да извадиш. За мен музиката няма значение дали е new school, old school. Тя е добра и лоша, такава, която на теб ти харесва и която не ти харесва. Сега ние не може да накараме цялата държава да хареса това, което ние правим. Но въпреки това, това не ни отказва и продължаваме да бачкаме. И така, очаквайте до 2-3 месеца, предполагам, че вече ще е за даунлоуд албума пуснат, готов, направен, мастериран, около 14 трака се очертава да са вътре, да има. Така че хората да го търсят, Ragalan, Black My Story, Mixtape в 359 и в Facebook, MySpace, ще намерите линкове, сваляйте го, слушайте го, радвайте се, ако ви хареса, пишете ми коментари, дано да ви хареса. Преди малко каза, че твоята музика, която правиш, не е много популярна в България. Как се запали ти по нея? Еми, като отначало, всичко почва от великия Боб Марли. Просто той е... не мога да коментирам неговата личност и особа, защото не съм достоен. И може би бях 12-13 годишен, когато почнах да се занимавам. И тогава много от приятелите му обзикаха, ти на ямаец ли ще се правиш, нали, еди, какво си, негър ли ще ставаш, дъръбъра. Обаче това не ми попречи, аз продължих да се занимавам, поставих си някакви високи цели. Едната от тях беше да отида в Ямайка, отидах, видях какво е. И аз съм на тая максима, не е хубаво да говориш преди да си видял нещо. Защото от интернет и от телевизия всеки може да говори, но докато не е видял там какво представлява, какво почувства там? Почувствах много топлина от хората, които живеят там. Те са много бедни и много щастливи. Ние тук се оплакваме в България, че сме бедни, но ние хора там са три пъти по-бедни от нас. И въпреки това са много щастливи и музиката е единственото, което им помага да оцелеят. И са много позитивни и се надявам скоро време пак да се върна там. Бига, бига, за всички раставани! Бига, бига, за всички че приятели! Бига, бига, за нашите хора е спи! Бига, бига, и за яките жени!